То си баш Боржа снимаш той. Sollst du den Mann fotografieren? Erstmal wird von Tati eine Großaufnahme gemacht. Ajde. Prost. Čekaj, čekaj. Kann ich mal auch ein Foto machen dann? Čus, Tschüss. čus. Das ist kein Foto. Съм върл. Към моje ti, На здоровје. što me zapravi, što me ostavi. Mamo, къде е Аз се любих, стареле майко, една. Я пил на немската. Айде, Мори. Да снима на немска да не пиеш. Du hast nicht oder nicht? Айде, бе. Кадрен, ключи последната кола. После Те да пил да играят. Što? Червен да купим. Той може Ще да малка Умната моето дете, малка по-малко. е че кола. И къде е колата? Бежал полно, озарано 6 часа и станала пи... Тя уше ще съм, тя после колко си спала на години 12 бе, часа да? стана, човек. 12 си. Кажи На на колко колко е? години си? 8. Ама ти си мъничка още. Ходиш ли на училище? Втори отивам. Hör doch mal auf, mich mal dauernd zu fotografieren. Първи клас. Video. Ich mach doch gar nicht bei dir. Der macht Video. Ти ме снимай, да ме снимай. Не, той прави видео. Mach doch gar nichts. Was gehört ihr? Wieder? Auf die Nase eben gerade. Ich sag ganz. Das riesen Grundstück hier. Katrin. Живот. Къде по-рано те снимки? Те там преди актуя закон, те да се снимат и за закона всичко. Ние като се женихме с Гошо и пазарихме фотоапарат, нали, да ни снима там. Те пък го взеха за пас и нямаше кой да ни снима на сватбата. Той не е тогава, нали, трябва да бъде я за пас. Eine Großaufnahme von seinem Pickel machen. Снимайте с всяко, какво се е променило.